А сега за всички, които изобщо днес не са се досетили, днес датата е 11, а само след малко цифрите на часовника ще показват 11 часа 11 минути. Какво означава това? Как ни влияят числата? Имат ли скрита символика в днешния ден? Ще разберем сега от моят гост, астрологът Борислав Котев, определен от някои експерти като астролог номер 1 на България. Здравейте, добър ден, много ми е приятно, че ще ни разясните дали изобщо това съвпадение на цифри 1-1-1-1-1, което след мъничко ще се случи, какво ще повлияе ли по някакъв начин като цяло на човека? Има ли някакво влияние? Нумерологията е интересна, когато касае един индивид. Когато касае огромна група от хора, е доста по-далече от... Т.е. има огромна ентропия, нали? Доста по-далече от истината. Когато правиме нумерология на България, е доста несериозно. Нали? Не можем общо да изчислим. Не може да бъдем близко до истината. Може да използваме нумерология, примерно когато искаме да добавиме нещо към астрологично тълкуване. Или като може би да дам един пример, че да използваме само нумерология, все едно да играеме голф с дъска за хляб. Интересно определение. Ние пак може да оцелим топката, обаче ефекта не е толкова добър. Нали, аз искам да покажа един по-добър ефект с астрология. Нали? Искам обаче да ви помоля да ми дадете именно ето този лист, който сте ни донесъл вие, защото аз не предполагах, че изглежда чак толкова сложно и всъщност това е една сериозна наука, която не е за пренебрегване. Много сложно изглежда. Това е най-простата част от цялата процедура. Това е основната карта, така наречения... Най-простата? Да. Това е... предлагам ви да разберем какво означават именно тези символи, тези изчисления, но веднага след едни кратки реклами. Останете с нас. Разбира се. Продължаваме да говорим за нумерология и по-скоро за астрология ще поговорим. Направил сте астрологична прогноза. Каква ще бъде тя? Положителна ли е? И какво всъщност ще ни разкажете именно свързано с астрологията? Да, сега, значи, първо аз съм направил наталната карта на България, която фактически е така устроена, както аз я ползвам. Нептун е на асцендента и Уран е съвпад със Слънце. Хубаво е да уточним, защото в хороскопа на България има чувствителни точки и те са най-важни. Фактически позицията на Нептун на асцендента прави това, че може много хора да са духовни. Ето, примерно, певици, актьори, удохотворени хора. Можем ли да изчислим кой ще бъде президента на България? Виждате ли сега какъв въпрос? Мъж или жена? Той иначе става ясно кой е. По принцип, единият аспект, който предстои, той се задейства след около 6 месеца, е това, че в управление може да влезне жена. Но няма да е жена, сега веднага в по-близко време, ако говорим сега за изборите, има акцентиране на лош аспект с управление. Тоест, вероятно, ГЕРБ ще се срине сега в това гласуване и ще загуби властта. Тук обаче искам да обясня и други неща. Нали? Смисъл, като чувствителна точка Нептун от една страна дава, че може много хора да са духовни. От друга страна той дава, че народа, нали, първи дом, може да се самозаблуждава често, никога да не се изправя срещу истината и да има чувство на страх. Това е единия чувствителен момент, тази чувствителна точка. Друга чувствителна точка е Уран съвпад със Слънце. Това е нещо, което прави хората да имат две характерни черти. Едното е да заобикаляш науката, т.е. да си интелигентен човек, да изобретяваш, такива са българите, но другото е също да заобикаляш и закона, което е престъпна дейност. Нали, примерно асфалтира се магистрала и си казват, абе ние май може да я направим с 1 сантиметър по-тънка и да прибереме парите. За съжаление, май често се случва в България. Така че този аспект фактически прави едно упорство в характера. Той е върху Слънцето, което е премиера, т.е. много често премиера в България ще бъде спекулативен човек, което не е много добре, за съжаление. Сега, друго нещо интересно,
като говорим за управление, управлението е в Скорпион, управител е Плутон, т.е. много често управлението ще се замества Аз ви казах майката на нацията ви. Много често ще се замества управлението с престъпни структури, за съжаление. И фактически това е, понеже основна тема, т.е. ще има престъпни фактори и корупция. Друг интересен момент е, че в зоната на правосъдието и съдебното право се намира Лилит, което е черната луна. Т.е. много трудно ще махнем спекулата в съдебната власт, защото по принцип в основния хороскоп там се намира черна луна, фактически злото в картата на България. Тоест няма оправия, така ми звучат нещата, ако трябва да съм честна. Именно малко трудничко. Фактически и друго интересно сега, вече като прогноза, фактически когато се прави прогноза върху една карта, има друг тип чувствителни точки. Това са мидпойнтите. Фактически или казани полупункти, или средни точки между две планети. Фактически това не зависи от часа на раждане. Дори да съм сложил грешен час на раждане, това пак ще бъде вярно. Така че Нептун се намира в средната точка на Луна и Юпитер и това означава склонност бързо да се губи надежда, загуби поради спекулации и разточителство. Това е точна точка в картата на България, т.е. склонност да се правят нещата спекулативни. Друга много точна средна точка, Луната се намира между Меркурий и Сатурн, извънредно точно, дава слабо волие, униние, депресия. Значи много хора ще са в депресия. Това е като белег на този натив. Тоест, колкото и да бегаш страни, остава като белег на характера на българина. А предсрочни избори дали могат да се предрекат така? Дали се задава такова положение в страната? В момента най-силният аспект, който е по прогресия, е прогресивна Венера прави опозиция с асцендента. Това означава, асцендента са границите в един смисъл. Това означава, че може да има проблем с границите на държавата. Т.е. може да има да се засили процеса с бежанците. Прекъсвам ви, защото в момента 11 часът е 11 минути, така че всички могат да погледнат часовниците си, ако са ги сварили правилно. Не знам дали ни влияе това или не, но пък има хора, които наистина съм виждала да целуват телефона или да целуват часовникът си, когато цифрите съвпаднат. Според мен всичко е в нашата глава, въпреки че астрологията е все пак една точна наука. Когато говорим за нумерология, тази дата днес, ако все пак я коментирам за една минута, това означава кармичност. Така? Фактически 11 се редуцира до 22, голямото божествено число, годината е 9 и отпада. Фактически става въпрос, че все едно дена е 22, който е един кармичен ден, едно изпитание, където ние трябва да си зададем въпроса за кой да гласуваме на изборите. Значи днес е денят, в който трябва да вземем решение и да се замислим за кого да гласуваме, така ли? В смисъл с по-голям акцент, да. Друго сега нещо, може би и не само изборите, може би човек, когато трябва да се лута и трябва да вземе някакво решение, днес е денят, в който е хубаво да преценим в каква посока да тръгнем. Без значение. Да, дали е политика, дали е в личен план. Това е един заплетен ден, където може да се случат неприятности по принцип на такава дата. По принцип вибрацията е неприятна. Тогава значи означава да не взимаме решения кардинални. Така ли? В смисъл, вибрацията е затрудняваща. Може да се срещнем с приятели от минало, с кармични приятели. Когато говорим за кармичност, това е тема на друг разговор, е много дълго, но става въпрос за дълг. В смисъл, когато се каже кармичност, това не е хубаво нещо. Просто, примерно, в предишния живот си ограбил съпругата си и сега тези неща ще се махнат от тебе и ще отидат при нея. Тоест, кармата е дълг. Като говоря за карма, всъщност в картата на България имаме кармичност, в смисъл, че Южният лунен възел се намира в 12-ти дом, който е скрити врагове, спекула. Тоест, българският народ изпитва карма за това, че много често в историята се получава спекула и скрити врагове и задкулисни истории. Така че това е отбелязано и в картата с кармичните точки, които са в случая Южен лунен възел. Сега друго нещо в случая... Казах за външните граници, ще има проблем с границите. Вероятно ще има и процеси, при които Турция също ще напряга ситуацията.
така че нещата не са оптимистични. От друга страна, същата прогресивна Венера минава през седми дом и го прави този аспект, дава тежест на седми дом, който в националните карти това е договори. Тоест проблем с международни договори на България. Аспекта е сега, трае назад 6-8 месеца и напред 6-8 месеца. Това е аспекта, където се провалихме с АЕЦ Белене и с Южен поток и вероятно ще има и някакъв друг проект. Може би и с американските тук тецове ще има също проблем с договорите. Това е процес, при който фактически поради грешна политика на правителството в момента, поради това, че не умеят да прекъснат договора както трябва юридически издържано, трябва или да го завършиш този договор, или да не го прекъсваш. Когато го прекъснеш така, както не е правилно, като не четеш клаузите, ситния шрифт, се получава така, че има огромни неустойки. Така че този аспект показва, че това е година на изплащане на неприятности, свързани с големи дългове. Моля ви, кажете нещо положително, защото аз не чух нищо положително за България, което ни очаква. То проблеми по границите, то проблеми с договорите. Нещо хубаво. Значи, ако говорим за нещо положително... За финал, защото няма никакво време, но пък аз ще ви поканя отново, защото много полезни неща ни казват. Положително ще бъде, ако ГЕРБ загубят изборите. Защото това е една криза на властта. Също има една прогресия. Това ли казва астрологията? Не е лично мнение ваше, предполагам, а чисто астрологично. Има сега също специално за този месец има още една напрегната прогресия от вторични прогресии към Плутона. Плутон е властта, управляващите, т.е. те ще получат удар. Значи следващата голяма прогресия, която е Слънце съвпад с Луна, може да бъде успешна, ако това означава единение на новия премиер с народа. Тоест, ако някаква кандидатура, която излезне от народа и е призната и извън политическите среди, излезне, това ще бъде година на развитие и на успех за България, когато стане фактически съвпада на Слънцето и Луната в напред една година. Но то може да бъде успешно, ако не е спекулативно. Тоест, в България винаги спекулата измества нещата и е трудно за нас, астрологите, да прогнозираме, като има голям елемент на спекула. Вие сте страхотен, защото освен, че ни казахте много интересни умни неща, говорите и много бързо, което е хубаво. Успяхме да разнищим и така да разберем какво ще се случи за България. За съжаление не чух много положителни новини, но пък ще ви поканим следващата седмица, веднага след изборите, когато вече имаме новият президент на България, да кажете вие прогнозата какво ни очаква за следващата 2017, така че да се подготвите и следващата седмица отново отправяме поканата си към вас. Благодаря ви много за тази астрологична прогноза, която дадохте за зрителите на България On Air.